Ja, ne war aber. Ja, du Chor. Ja, immer. Oh, oder ne, Zombie da, mach nichts. Ah, seit ich gerade mal spawni. Strada bega, novo. Ah, mas drogo, tu ia do vídeo 4. Yay! Ok. Ah, imam da ви казвам нещо ново с мен. Вече имам партньорство с Freedom, ако за той за нови ютубъри, които се решава да снимат клипове. И да. Така че ако има нещо за... Ау! Джамп! Скача. Добре. Няма да се получи, значи така, окей. За новите ютубъри. Ако има някои хора, които искат... А, ще, че, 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 не ме убивайте сега. Вие сте лоши. А, 4. Така не е хубаво. I like a chicken. О, не, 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 няма патрони. Не знам какво е това. Имам идея. Две. Тап. Добре, като за начало ще еквипна теб. Ще си излезна. Нямам патрони ли? Тъпо. Лошото е, че в момента съм толкова наранен, че... Окей. Тап. Моля, кажи ми, че имам нещо, с което да се... Отбранявам. Между другото, да, ще се излезна по-добре от колата. Убиеха ме. Добре, както и да е. Между другото, ще снимам само денем на интернет. Само денем. В играта има предвид. Защото имам един проблем мъничък с моя компютър. Когато е нощ, е много тъмно и не мога да видя нищо. Само вие ще можете да видите, но за мен ще е проблем да играя, така че. А пък може и този да не е чак толкова дълъг епизод, просто да е пилотен. Мисля и така ще е пилотен епизод. По-късно ще снимам по-дълго. Окей, стига да е. Еми да. Мисля така ще да е пилотен епизод. Ако ви харесва, натиснете лайк или субскрайб, както искате. И да. За сега ще трябва да ви кажа довиждане и до нови срещи.